Зимната обстановка в страната постепенно започва да се нормализира. В този час пада забраната за пътуване на тежкотоварни камиони над 10 тона през 17 области на страната. Това съобщи министърът на регионалното развитие Лиляна Павлова. Забраната остава в сила в 10 области. Пътищата остават затворени за тежкотоварните камиони в областите Русе, Силистра, Добрич, Варна, Шумен, Търговище, Разград, Бургас, Стара Загора, Ямбол. МВР и автомобилната администрация ще правят кордони, за да може тировете да се придвижват. В момента няма бедстващи хора. Тежко остава ситуациите в областите Силистра, Добрич и Варна. В Силистра армията помага при отстраняването на щетите от лошото време. Очаква се циклонът в следобедните часове да засегне и Бургас. В Румъния остава в сила код червено. Червен код е обявен вече и в Сърбия. Добричка област осъмна в снежен капан. Затворени са всички пътища, а единствената връзка с страната е пътят Добрич-Балчик-Албена-Златни пясъци. От Балчик идваме. Пътка за зимни условия, отворена. Има ли закъсали по пътя? Само една кола имала в нивата. Питахме го за помощ, каза карайте, не искам. На останалите изходи на града полицията не пускаше шофьорите. Те пък недоволстваха, че пътищата не се почистват. Ей, сега не мога да се приберат за Плевен. Наша хубава България. Иначе от други ден, като стане 1 февруари, колегите, полицаите, не са виновни и ще кажат, дайте винетка. Където един тир плаща 1000 лева, ние плащаме по 60-70 лева винетки. Документи за страховки. Значи една фадрома не може да ми да изрине един път. Това е положението. Искам да отида на работното си място. На работа съм днеска. Къде? На Златна пясъци. И поради обстоятелства, от нощта насам не може да се придвижим. Колегата ме чака, там трябва да отивам. 24 машини на пътно поддържащата фирма чистят, но и тази сутрин вятъра в цялата област е много силен и образува снежна пелена, която допълнително затруднява почистването. Учебни занятия има единствено в Добрич и в град Каварна. Във Варна заради почти нулева видимост магистрала Хемус е затворена за движение, както и пътищата към Добрич и Бургас. Бедствено положение е обявено в общините Вълчи дол, Суворово, Ветрено и Аксаково. В града днешния ден е неучебен, а основните пътни артерии са проходими. Продължаваме почистването на пътните платна, обработката на улиците и тротуарите. Обръщаме внимание върху почистването на тротуарите и пешеходните зони. Пътищата в Бургаско се почистват и опесъчават, но на места има заледявания, пътуването е затруднено. Заради снегонавявания от силния вятър и намалена видимост, магистрала Тракия край Карнобат ще остане затворена за движение и в двете посоки поне до обяд. 17 селища в общините Несебър, Поморие, Айтос и Руен все още са без ток. В Бургас първият по-голям сняг за тази зима мобилизира общинските екипи и основните пътища вече са почистени. В момента се обработват спирките на градския транспорт, второстепенни улици, подходи към училища, където има някъде повече сняг. По-малките улици все още са заледени и се оказаха изпитание за хората. Няма сол. По магазините обикаляме да търся сол. Трудно ми беше, но едва налагаме се и трябва да дойда. Трудничко. Добре, че имам големи грейфери. Не сме свикнали тук много на такова нещо. Русе продължава да е едно от местата с най-сложна обстановка, въпреки че от днес ситуацията постепенно започва да се нормализира. Все още остават откъснати населени места в областта. От Русе включваме Богомил Грозев. Добър ден! Добър ден, наистина обстановката тук се нормализира, но все още е доста тежка зимна обстановка. Можете да видите зад мен на машините, с които се почистват пътищата тук, тъй като в общини на някои места снега е над 1 метър и няма друга машина, която да може да почисти. Всъщност тук вчера беше блокирано, ние се намираме в село Николово, което има проблеми и с електрозахранването. И тези машини днес освобождават пътя тук, но все още има много работа, тъй като има и много малки села. Ние днес се опитахме да стигнем до едно такова малко село, което казва се Червена вода, което е буквално откъснато от света и от двете страни пътя е блокиран. Опитахме се да влезем с екипите на електроразпределителното дружество ЕОН с така високо проходими автомобили, но не успяхме, защото, както казах, много е високо, много е голям снега, има автомобили по пътя, които са затрупани от дървета.
Работата продължава и екипите се опитват да стигнат и до трафопостите, за да възстановят електрозахранването тук в село Николово, тъй като половината от селото е останало без електричество. Иначе основните пътища, както и самия град Русе, са проходими и Дунав мост вече е отворен за движение за леки автомобили, но за момент остава затворен за тирове, тъй като в Румъния ситуацията все още е доста критична и продължава работата. Ние също ще продължим да следим обстановката тук, където всъщност вчера беше и най-критичното място, защото беше откъснати всички главни пътища. Колеги. Благодаря ти, Богомил Грозев, наживо от Русенско за обстановката там. Към ситуацията в столицата. От общината съобщиха, че през изминалата нощ екипите, ангажирани с снегопочистването, са обработили със смеси против заредяване пътните платна на улиците, по които се движи масовият обществен транспорт. Обработени са главните улици, както и стръмни опасни участъци в пътя за Витоша и Южната дъга. Градският транспорт се движи нормално при зимни условия с минимални отклонения от графика. Продължават проблемите за жителите от по-отдалечените квартали. В Драгалевци, където не се чистят малките улици, хората се справят с снега, кой както може, с лопата, пясък и сол. Български граждани са блокирани в румънския град Бекет. Повече от денонощия около 10 леки автомобила чакат да преминат с ферибот в Оряхово. Разбираме това, което е в момента, че е обявен код червено, но то спрени са от движение само от тировете. Ние сме с леки коли, просто ферибота не иска да ни качи, защото няма ли разрешение от българска страна. Когато се обаждаме в ферибот Оряхово, казва, че проблема е, нали, че нямат разрешение от гранична полиция. И за това казаха, търсете консулството в или посолството в Румъния. Обадихме се в посолството в Румъния. Те ни казаха, че проблема е в българската част. От пътна инфраструктура нямат разрешение. Но какво разрешение при положение, че ние сме с леки коли, не сме с тирове? И просто едно прехвърляне вчера цял ден, днес. Сега чакаме, все още чакаме. Но никой не ни попита въобще за гориво, за храна, за вода. Просто са минуси температурите и хич не е приятно. Разбирам обстановката, колегите разбират обстановката, но просто не е забранено придвижването на леки автомобили.